най-осветлената стена на интернет света. Браво на нея, нали? Да, разбира се. Какво има, хлапе? Не се чувствам добре. Така ли? Искаш ли да седнеш в мен? Ако е болна, може би не е редно да е тук. Трудна публика, Пейджи. Искаш ли да се чупим? Това значи да си тръпаме ли? Боя се, че да. Вижте на съобщавите. Добре. Силно. Колата домасни. Взимам си бонус. Онази кучешката и Клазих 125 парички. Добре. Според мен искам това. Този лос. Е така натам. Натам. Но не взех нещо. Краб. Пак мога да си взема. Взех си 20 парички. И взех пчеличка. Би се казва. И още един път. Още. Добре. Добре. Да! Взех. Добре, как се казва? Лосе и лосе се казва. Добре. Така, надолу. Надолу отивам. Добре. Така, този, тази и този. С него ще игра. И почвам да играя. Естествено. И се убивам. Да. Ще пробвам пак. Бам. Бам. Пак да се... Не, благодаря. Добре. Как беше тя? Пак. Беше идеална. Не се чувстваше добре на тържеството, затова си тръгнахме рано и тя се спа в колата. Оставих я да подръмне. Много мило. Благодаря. Извинявай. Изглеждаш по-добре. Да. Странно ще се самоубия. Съм имал нужда малко да си почина. Или може би не съм бил чак толкова болен. Бен, исках да те питам Но. нещо. Какво мислиш за това? Пробвам. Добре. Ти си Супер! И се самоубих. Значи Джил се опитва да направи най-доброто за всички. За инвеститорите, Ще за опитам компаниите, пак. за теб. Има голяма Па. отговорност. Поп. Напрежението е невероятно. Поп. егоистично Нищо не стана. да искам Така. да се случи. Аз искам същото като мен, но Не. знаеш какво е тук. Добре. Не се виждаме достатъчно, а това може... Една стотинка зле. Ужас. Каквото и да реши, искам да е добро за нея. Искам да Мале, едвам се фанах. Разбира се. тя го заслужава. Добре. Здравей, Ейми. Видя какво беше това? Добре. Какво мислиш? Какво е? Чакайте. Така. Ще взема него. Ще игра с него и умрях. Веднага. София. Треньорката им Валентина Иванова. Подходът към тях е по-приятелски, тъй като смятам, че децата на това поколение трябва да знаят 4, 3, 2, 1, 0. Добре. Бам. Да нацеля нещо малко. Добре. Но
И да му взема нещо. Дано. Ще видя. Добре, взех го. Добре. Ето как изглежда. Така, ще пробвам. Да, с него. Татко приготвя вечерята и не е лош готвач, но репертуарът му е доста ограничен. Имаме Солсбъри стек в неделя, кюфтета в понеделник, уйка във вторник, виенски шницели в сряда, колаш в четвъртък. Да, много взема това сърце, че ми е нужно. Бам! Добре. Взех го. Добре. Отивам да похапна малко. Но съм точно като онези от миналата сряда. Направо заковах тази рецепта. Да. Какво правиш? Самохипноза. Може да се самоубедя, че виенският шницел има вкус на сладолет. Стига де. Си собствена система. Пак ще го направя. Не, умрях. Но поне взех едно сърчице и да. И това беше от днешното видео. Надявам се да ви е харесало. И ако искате втора част, 10 лайка на видеото. И се абонирайте за канала. Ето така ни изглежда канала и да, чао!